Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Докато чакаме да пуснат втората версия, продължаваме да се забавляваме с първата. Като за хората, които не са гледали предните епизоди, ние минахме демо версията на House Flipper 2. А тя беше наистина брутална, така че нямам търпение да пусна цялата игра. Разбира се, вие ако желаете още на House Flipper след като излезе втората част, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега да видим коя мисия ще захванем днес. По принцип има два варианта. Да изпълним джоб, което си мисля да направим днес, а за следващият път да купим подвижна къща. Или иначе казано къща влак. Как ви звучи? Напишете в коментарите дали искате да гледате обзавеждане на подвижна къща. Другото, което забелязах, че има, не съм сигурен дали преди го имало, предполагам да, но не съм го видял, е, че имаме портфолио на абсолютно всяка една направена къща от нас. Да речем, тази тук преди е била така, а след нас е била така. Ха-ха! What? Това дори не си го спомням кога съм го правил. Може преди да минем към House Flipper 2, да направим един тотален преглед на всички неща, направени в първата версия. Но има време до тогава. А сега да се захващаме с... коя къща си бях харесал аз? Аха! Ето това тука. Мечтите стават реалност. Фермата на Милер. Зои винаги е искала собствена крава и люлка. Какво има кравата общо с люлката, не знам. Нейните приятели казвали, че това е невъзможно, защото нейната земя била твърде малка. Но понякога мечтите се сбъдват. Баща ѝ е купил ферма и те скоро се местят. Добре. Никога преди не е била толкова развълнувана през живота си. И баща ѝ също е доста щастлив. И ние ще трябва да съдействаме. Ето какво представлява къщата. Има бая за косене в този двор. I won't miss the city, that's for sure. And I hope Zoe won't either. In fact, she seemed to be looking forward to a change. I'm not afraid to get my hands dirty, so I already got started on the house. Да, виждаме. It will take a while, but I want to do it myself. But there are a whole lot of other things to do. И ние ще трябва да ги свършим. A woodworking workshop, cow pens, and a swing. We expect nothing less than epic. It's the ще се справим. Come to Miller's from after all. Хареса ми, че направиха предистории. Е, не един път съм го казвал. Между другото, мисля, че с тази мисия загатват и за втората версия, че ще имаме работа по фасадите, което беше така. В демо версията на втората част, където беше къща на остров, правихме малко от фасадата на къщата, така че предлагам да се заемем с това тук първо, като тук става доста по-бързо, определено. Но предполагам и заради това, че съм скилнат. А там мисля, че нямаше добавени умения все още. Така, добавяме тук, тук. Трябва да взема още. Като виждам, че има огромна разлика в физиката на играта. Опаля. И готово. Това е довършено. О, Рекси, дай пет. Нека почистим тук малко. Айде! Рекси, и тебе ще те подухам, че е много жега, брат ми. Да разкараме тези листа от пътеката. Абе, всъщност те се не спалват, ако ги събирам на ръка. Е, тогава какъв е смисъла от тая машина? Моля! 3 hours later. Красота. А, ние тук имаме за довършване. Ето така. А вътре? Дали ще пипаме? Нямам никаква представа. Е, няма да пипам, не ми дава да влизам. Стига да е. Сега, какво трябва да вземем? О, what? Това изглежда брутално. Нещо по-тъмно, защото ще бъде външно. Dark Ash? Това какво е? Това трябва да бъде още по-тъмно. Е, чак пак черно не. Ето такова. Предлагам да бъде ето тук. Пляс! И сега ще трябва да го сгубя, нали? Да. Добре.
За първи път правя такова нещо. Опаля. И сме готови. Чочко, ай си пуснем. Въй, толкова ли съм голям, че да не мога да се събера тука. Еми, не е за нас. А ние сега това цялото нещо трябва да го заобградим. Сега трябва да преместя люлката. Мале, как се набутах с това нещо. Да го бяха казали по-рано. Все пак имаме доста голям бюджет, доколкото виждам, така че не вярвам само с това задачите ни да приключат. Е, сега как да го взема този завой, аха. Никога не съм го харесвал това поставяне. О, последно. Айде, готово. Сега да сложим вход. Ето, от тази страна предлагам да бъде. Ето така. Муцка. И сега трябва да влезем тук вътре. И ще се оплашим, нали? Ау, да. Чайте да ги разкараме тия неща. Ако го продам, дали ще падне всичко? Не, не мога, добре. Тия ги разкарвам. Така, премахваме и този буклук тук. Поне се чисти бързо и лесно. Тази пайдажина. Ей тъй. Оп, добре. А на вторият етаж как можем да се качим? Там като гледам има зачистене. Добре, ще го измислим в последствие. Нека видим какво трябва да купим. Такива огради. Окей. Ау. Чакайте, че аз оказах изведнъж вътре място, където ще са кравите. Готови сме. Купуваме порта. Ето тъй. Очаквах да седи по-яко. Тази пък врата къде трябва да я поставя? Добре! Супер! И се излизат в заграденото, което направихме. Бомба, бомба. Трябва да унищожа още стени. А трябва да го продам. А тук дали не може да изкараме някой лев? Охо, да. Ще изкараме. И още как. Обаче ще трябва и да боядисвам тук. Погледнете, тази стена на нищо не прилича. Добре, блъскаме ги тия работи. Ай, чочко, пара ти върху главата, бе. Мръдни се, Рекси. Милия. После защо има проблеми с главата. И сега трябва да бутна тези... Като това най-вероятно ще бъде използвано за склад. Тъй като... Ето тук ще трябва пък да вдигна стени. Какво ще трябва да купим тук? Прозорец. Челен. Ето тук да го поставим. Удри. Трябва да сложим... Ето... Така. Добре. Аха! Ето сега ми се отключиха още куп неща. Айде. Захващаме се за работа. Че много боядисване ни чака. Често казано, не знам кое боядисване ме кеви повече. Това, сегашното или това в новата House Reaper, която ще излизам. Защото там е малко шантавичко, често казано. Ще трябва да шпакловам. Абе, бая работа си, ама мислех си, че е по-малко. Куче, помогни малко с боядисването, бе. Дали мога тебе да те боядисам? Е, не мога. А тук иначе, доколкото видях, ще бъде използвано като работилница. Има доста машини да купим. И то интересни. Такива, които най-вероятно някой от вас даже не са и виждали. Това няма да бързам да го продам, защото не се знае дали няма да ми потрябва и тук. Ми няма да ми потрябва, ма нека седи. Тъй то. Имаме малко струпче, което ще го направим ето в такъв цвят и така да изглежда стоманено. Като ще го поставим ето тук по средата, за да има пространство човека, който работи на него. Доста е мъничко това. Имаме ъгова маса. Даркаш. Не е хубаво директно срещу входа да има такава. Тъй че това автоматично ще му намерим ново място. Поставяме масата тук. Може би ето така до масата. Имаме стол, който ще го взема малко по-тъмен.
Ето тук, към страната на шкафчето. Менгеме, ето по принцип трябва да седи... Ето тук. Добре. Още един път ще го разместим това. Поставим го тук. Лампа. По-скоро ще вземем повече, отколкото са ни казали. Ето тук. От тази я сложих много криво. Така. Ключ за тази лампа ще ни трябва. Веднага до входа. Пускаме. Супер. Врата. Тъмна. Задължително. Това нека е стъкло. Ууу, изглежда много яко. Имаме рафтове, които ще поставим ето тук. И малко инструменти. Ще ги наредим на масата, над масата. Най-после да направим и ние една готина работилница. Една малка брадва. Да спи човека с нея. Трионче. Тези просто трябва да ги накупувам набързо. Само че... Я дайте да ги сложа направо едно до друго. Че да успея да ги събера. Че иначе няма. Това е празно. Ето така идеално. Как го нагласих и това е празно. Само че по-голямо. Под брадвата не мога да слагам. Може би... Това? Да. Имаме ли още такива? Не. Имаме касетофонче. За музика, защо не? О, дори мога да го пусна. Първоначално тръгна като филм на ужасите. Направо щях да го продам. Готин часовник. Може би малко по-голям. Да. И някакво по-готино кафяво. А! Ай, това е. Таман. Още триони и други джунджурики, които просто ще трябва да наредя. Тя клещи на масата. О-хо-хо-хо! За самозащита. Да не ни нападне нещо през нощта тук. Една вария. Бяла дъска. Ето тук ще поставя тази бяла дъска. И той то. Трябва да наредим плочки на пода, което не мисля, че е много дачно. Да, по-лесно ще се чисти, но ако нещо железно падне, може да го счупи. Трябва да сменим и тавана. Интересно. Ха. Стана твърде бяло така. Може да се разминем с тази част. Или поне да беше друг цвят. И да се върнем отново тук, където сигурно ще трябва да купим крава. Ако изобщо можем да купуваме крави. Ай... Сега, не знам дали точно вътре трябва да слагам такива плочки. Нека проверим. Мисля, че да. И вътре ще трябва да наредим такива плочки. Тъй то. Ще трябва да наредим от същите панели като преди. Супер! Върнахме в същия вид. А там горе ще си остане... Не, няма да си остане. Хо-хо! Тук не ми дава това да го продам. Няма да изкарам още пари. Но поне пък ще почистям. И ще спрат да ме дразнят тези паяжини. Така. Добре, добре, супер. Това изобщо не го бях видял. Трябва да вземем хранилки. Това предполагаме за вода. Дори мога да налея. Тази бутилка! Прилича на 500 мл, пък... Да не казвам колко много напълни. Да направим малко разнообразие тук. Нека хапват. Красота. Ни останаха съвсем малко неща.
Това, което ще бъде на стената, предполагам. Да, ето тук ще го сложа. Това не е завътре обаче. Тук, за да косим навън, и една четка, която пък ще бъде от другата страна. И сме готови. А крава не мога ли да купя? Не искам да се тръгвам без да купувам кравички. Няма. Има само продукти. Мляко. Но мога да им купа мини кравичка. Ето така. Да си имат приятелче. Да им взема една готина неонова светлина. Да се знае, че това е за кравички. И една снимка, селфи. Ето тук. Да им е уютно. И това е като цяло всичко кравешко, което мога да взема. И сме готови с нашата задача. Нека видим какво беше преди и как стана сега. След нашата намеса. Така. Доста по-добре. Ай, забравих си това там вътре. Ай, рексито си го забравих. Абе, топ стана. Направо като дискотека за крави. Само няма да направят снимка на парзалката, нали? Която беше и така, съвсем рандъм. Ами хора, следващият път продължаваме с още задачи, стига да искате. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.